Здравейте! Аз съм Йордан Александров и в дома ми има смърдливка. И сега ще се опитаме да я убием. Заедно. Благодаря ви. Така, ето това е моето средство. Биячко за мухи. Ето там е за подозрение. Виждате ли го? Скри се! Мамка ти е! Ай, аз много снимам вертикално. Извинете ме. Чакай. Ох. Къде отиде този звер? В пердето е! Не, не знам къде отиде. Нига тая изчезна. Малека е се скрива. Между релсите на пердето. Млад, падна! Къде падна? Млад, падна. Еба си мамата. Къде? Не, не е тук. Брат, тая е в релсите на пердето. Релсите на пердето. А, има калинка горе. Не знам къде е изчезна този. Не? Брат, аз докато спим и ми съжалявам, приятел, явно няма да се получи. Като я намеря пак ще ви заобадя. Това е втори дубъл вече, с който снимам този клип. Но ето го там. Брат, гледаме в очите, what the fuck. Гледай, зумни бе. Фокусирай. Е това същество. Ми е влязло. Брат, това е fucking страшно. О, фак. Аз се казвам Йордан и заедно с вас ще се опитам да убия този изрод с това оръжие. Нека се захващаме за работа тогава. О, Боже Господи. Дали ще успея? Знае, че гледаме. На три. Бързо сме. Едно. Две. Три. Умри, бе! Умри, бе, гад мръсна! Умри! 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 Умря ли? Умря ли? Чакай! Мърда ли? Мисля, че не мърда. О, Боже! О, Боже, Господи! Как се отзвам? Как се отзвам, не знам. Фух! Благодаря ви, че бяхте част от това ужасяващо преживяване. Абонирайте се за канала ми. Чао!